Добро утро с Ирина тази сутрин. Включвам се, за да ви покажа моят обяд на децата. При мен е много рано сутрин. Но аз приготвям обяда за училище на децата. Реших да се включа да ви покажа една бърза идея. Идея за зеленчукова паста и как успявам да внедря зелените неща в нещо, което децата обичат. А тази зеленчукова паста е направена с ориз. Органичен кафяв ориз, спанак и цвекло. Без глутен и без казеин. Това е. Сега ще ви покажа колко бързо се приготвя. На умерена фурна затоплих вода и оставям така, заедно с една супена лъжица кокосово олио, органично, и ще оставя така спагетите. Отделно си нарязах много надребно кейл, само тънката част на листата на кейл и келп, водорасли келп за допълнителна минерализация. Домат, неща, които децата обичат. За мазнини ще бъде от кокосовото олио, няма да добавям други мазнини. Това ще бъде обяда. Това са съставките на обяда. Това е моята паста за около 10 минути, не засягах точно. На пакета пишеше да се вари 10 минути, но аз не варя. Идеята е, че и на умерен котлон става, само че малко по-дълго време. А ако искате по-бързичко да станат нещата, има един трик, можете винаги да заварите вода и да сложите нещата за не повече от 30 секунди. След това да изключите или да намалите, да оставите на умерен котлон. Но аз в момента, ето вижте, мога да си сложа пръста, толкова е топла водата. При такава топла вода, която може да се пипне, сега ще си добавя зеленчуците вътре. Опитвам се да снимам с лява ръка и да разбърквам с дясна ръка. Добавям ги, за да мога да ги объркам в вече затоплените спагети. По този начин кейла ще умекне. За келпа и доматите нямат проблем, но стават още по-вкусни. И така за децата стават по-апетитни. Също реших да добавя и пресен лук. Всичко това сега ще объркам. Ще объркам, докато спагетите са още топли. И по този начин ще умекнат нещата. Не е задължително да спазвате всички съставки в точният вариант. Аз се опитвам да ви покажа как си приготвям суровото ястие. Котлонът е изключен. Никой от котлоните не е включен. Тъй като ние не искаме да унищожаваме ензимите на тази храна. Това е крайният резултат, на който мога да сложа някоя друга подправка. Винаги може да овкусите. Дори не е задължително да използвате същите съставки, примерно ако децата ви не обичат келп, но за моите суплементирам, тъй като те прекарват доста време в хлорираните басейни и имат нужда от суплементиране с йод. Това не е само рецепта за деца. Може да бъде страхотна идея за хората към по-сурова храна. Как да си вземем дневната доза кейл като идея. Какво друго ще приготвя на моите деца? Киви и ябълка. Останаха много мъничко от спагетите и тук там зелено, зеленчуци, тъй като успях да сложа максимално за обяд на децата. Това, което остана, ще си го оставя, ето така. Дори няма да го държа в хладилника, ако се консумира по-късно тази вечер. Идеално към някоя салата, зелена салата. Това е всичко. Ето и киви. Сега ще си направя и ябълката. И ябълката с мъничко органична канела. Трябва да сме внимателни, особено с тези подправки. Трябва да се доверяваме на определени фирми. Моята канела е органична. В най-добрия случай се купуват стикове и се стриват, но това е за удобство. Също реших да добавя и от сладкото хлебче. Готови сме. Това е в краен вариант. И ви желая успешен ден. Всичко добро! Закуската тази сутрин, към нея добавих още пшенична, люцерна, въобще супер треви. Това е, което добавям. И малко пчелен прашец за допълнително комплекс витамин B. Все пак това е енергията на растителния свят. Здравословна закуска и още по-здравословен обяд. Това е. Не забравяйте за зелените си треви всеки ден и днес. И на децата. Колко е важно това да внедрим.